Здравейте, драги зрители, които ме гледате от YouTube. Това е втора част на клипа как се прави в Майнкрафт. Така, днес ще ви покажа как се прави много неща. Така, първото нещо е как се прави торч. Ето тук имаме един направен торч. Преди малко изкопах кол, изкопах айрон с тия клирки, които ви показах в миналия епизод. Това е барут, това са табели, това е стрела, това е копие, кирка, почти хачена лопата, брадва и така нататък. Така, как се прави нещо си? Само да си сложа печката, примерно ето тук. Слагам кол отдолу, на долното квадратче и отгоре слагам айрон. И виждате, изчезна ми това, защото вече го пуснах в печката и ми излезе огънче. Тоест, айрон, изпичам си айрон. Така. Чакам само да ми стане. Днес ще ви покажа как се прави торч и някои неща от айрон. Така ще си оставя печката да ми гори. В смисъл не, че ви избират как се прави. Ето как се прави факла. Так. Готово. Вижте как се прави Iron Match. Но на мен не ми трябва точно Iron Match. Е така се прави. Е така се прави ножица. Ако това си го ставим тук и имаме още едно айрон, се става кофа, ама аз сега нямам 3 айрон, за да го покажа. И на мен ще ми трябва ножицата. Така. Вижте какво се прави с ножицата. С ножицата, примерно имате овце, като нашата зоологическа градина. Ето сега ги къскате. Цък. И това е другата. И ето получих 7. Така. Не ми трябва повече кокошки за това. Малко скоро ще почна да ги трепам. Ето меча. По-добре трепайте кокошки с меч. Жалко ми се малко да трепам. Нищо. Това е. Ето ми моето коло, ще десирам. Така. Излязох тук с командата Home. Тя се използва само когато сте написали Set Home. Ето така се пише. И то ми списва Home Set. Така. И други неща. Печката спря да ми гори, но аз пак виждате, че това е така малко светличко, не се струва за нормално. Да, трябва да го изпечете, за да ви е вкусно. В смисъл, за човека иска за човека му е по-вкусно. Едно въглище може да изпече поне 7 неща. Чакай сега, докато си изпече това, искам да ви покажа. Ето, виждате ли, става малко по-кафениково. Ще ви покажа, че може да се пече каблстон, което е странно, нали, аз това мисля. Но на креатив, като играете, схващате. Така. И ето. Сега ще ми се получи един камък, който го имате на креатив. Че разбира се, че го имате. С десен бутон се поставят нещата, както и на ножицата. Примерно в нашата кола сега мисля да е до света. Като сложите тук факла, тук и тук. И после там може би също. Така, печката би трябвало, ето вижте, стол, т.е. камък. Ето така. И имаме 3 стола. И долу схващате какъв имам предвид. И ето. 4 стола. И може би това е
епизода. В следващия ще ви покажа как се прави шлем и как да си го цветите като моя. И чао!